Здравейте, маняци на аудиозвука! Днес да ви представим едно Sanyo. Модела е Sanyo M9994K. Завърна се от рефреш, лек ремонт от гурото в тази област, Петю Цойков. Искам да изкажа моите огромни благодарности. Справил се отлично, както винаги, безкомпромисно. Това са и комплектованите микрофони на самия модел. Модела RM940 и 941. Едни от най-издирваните, така да се каже, микрофони в света за кастофони. Така, какво може да се каже за машинката? Машинката има страхотен саунд. Разполага с страхотно дълбок бас, така да се каже. Басът е просто уникален. Не мога да сравнявам различни марки и класови машини, да казвам коя свири повече, коя свири по-малко. Всяка една машина, не забравяйте, че има собствен чар, така да се каже. Какво може да се каже за тая? Тази машина е просто уникална. Разработка още, може би 70-та година, се мъчат нещо да направят с този модел специално, който е клас профи. В съвсем отделен клас влиза това Sanyo. Води се клас профи. Защо не мога да кажа? Може би най-вероятно са наблегнали на рекърдса специално про него. Водят го като най-добрият записвач в света. Дали е вярно, дали не е, не мога да кажа. Не съм го борил с други машини. Машината е доста тежка. Само дръжката още като хванете, разбирате, че материалът, който е направен на машината, просто е уникален. Така, казва се така наречения военен дизайн. Чист, прост, нали, изчистен, няма нищо ненужно, в повече, в по-малко. Така се води като колекционерските среди, чист военен дизайн, така го описват. И след дълги перипети, търсене, ходене по мъките, най-сетне вече е готово на 100% възстановен, на 98% де. Едната скаличка не работи, незнайно защо спря, но ще се опитаме да намерим една скала да бъде заменена. Поздравявам вас с песничка на Сандра. Уникален саунд. Да намалим малко. Значи има няколко модела на Sanyo. Мисля, че са 2 или 3. Аз мисля, че са 2, но не съм сигурен. Има си това лампичките за зеленото. Power on-off и някои са модели тук са с mid sound, докато при мен е loudness. Не мога да кажа кой е по-добрият модел. Имам си специален бутон за loudness и като го натиснете, включва турбото много здраво, звука става просто уникален. И още един път големи благодарности на Петю, както винаги се е изправил перфектно с машината. Това са прословутите микрофони на Sanyo, които всеки ги търси. Така, всеки ги търси, трудно се намират и забикат цени, много сериозни цени. Повечето са запознати, че тези ми струваха 400 лева.
Относно звука и борбата с други машини. Няма как деца казват да го сравнявам с други машини, MC70, други модели на Sanyo. Аз това не го правя. Всяка машина свири уникално, когато е настроена. Въпросът е дали ви допада самия звук. Като не може да кажеш тая свири повече от тая или оная свирила повече от другата. Напротив, така не се прави. Според мен е грешно се сравняват така машини. Всяка една машина е създадена от екип инженери, които имат много повече капацитет от повечето хора. Не мога да кажа всички, да ги сложа по този знаменател, от повечето хора. И за времето си са се справили, все пак говорим за 78 година, с своите решения. Отзаде си има доста екстри. Машинката, както винаги, е в почти пълно перфектно състояние. Остава една скаличка да намерим само, че нещо спря да работи. Ще бъде намерена. Вече съм горд собственик на един колекционерски кастофон. Прощавайте за дългото видео, просто исках да вкарам малко пояснение, да ви стане по-интересно. Защото това не е модел, който се показва много често. Който дойде на срещата тази година, ще го види, ще го барне, ще го разгледа. И те така. Why you breaking my heart?